Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играм Hello Neighbor и продължаваме напред. Започвам от едно малко нестандартно място, понеже днес ще се опитам да разгадая цялата загадка покрай тая торта с манекените. Така. За жалост не успях само от един източник да разбера цялата информация, затова съм чел доста неща и не знам дали ще успея да сгубя всичко като хората. Така, например, ето това. Това нещо посмъртно, не знам как да го активирам. Така, това не трябва да е цъкнато. Това трябва да бъде. Това не трябваше да е. Ау. Така. Виждате. Сложна работа и няма оправия. Това е един пъзъл, който трябва да бъде решен. Или по-скоро парола за активиране. Добре, то си имаш определени копчета. Проблемът е, че аз не ги знам. Така. Чакайте да изкарвам всичките. Изкарвам всички. След което... О, той е мръднал май. Мисля, че беше 2, 3, 4. Едно беше ли? Ау, мръдна. О! Добре! Не знам какво направих, но пък го активирах. Така че... дайте разкачвам. Ето тук е един... Значи 2, 3, 6, 9. Добре! Не си играят. Тук има някакъв ключ. Кой ключ не знам какво да го правя, но пък знам, че всички го вземат. Така, еми, да се връщаме. Така, сега да вървя да оставя манекена. Освен че ще наредим всичките манекени, днес ще се опитам и да мина оная мини играта с... Опа. О, видя ме. Лошо. Чай са. Ще се опитам да мина мини играта с училището, която предния път не успях, но надявам се да ми остане време. Идва ли, не идва ли? А! И ме спипа! What? Така, след като взехме този манекен, е време да го поставим. След което да се запътим и... Опа! И към последното парче торта и последният манекен. Така, тук обаче е малко неподредено, така че аз мятам да разчистя. Това не ни трябва. Това не ни трябва. Столовете май не ни трябва като цяло. Така че просто ще ги сбутам по-натам, за да има пространство. Ето така. Сега това трябва да бъде спряно и аз да отида за последните две неща. Добре, това е ключ. Ще си го взема с мен, въпреки че те са горе-долу на едни и същи места и по-скоро той само би ми попречил ключа. What the fuck? Стой сам. Добре, аз накъде го хвърлям, той накъде отива. Пу, да му се не види. Така, сега. Отивам на тук. Але хоп, отивам на тук. Имаме проблем. Аз забрах, че трябва да скача на влака, така че сега малко трябва да се върнем. Защото не съм го спрял. Други начин да го спрете, но според мен е по-лесен е този, който аз преди ви показах. А именно ето тук. Да се качите. Така. Ето го минава. Сега си идвам тук. И трябва да се огледам къде точно. Така, май скочих твърде рано. А не. Точно. Уху! Много е важно сега да не фейлвате. Ей, те пак ли са пораснали, бе? Това не ми харесва. Това не ми харесва, защото сега може би няма да има как да се кача. Може би ето този по-малък раз, да. Ами успях да се кача от него.
Само че сега входа може би ще бъде заключен, я да видим. И аз се бъгнах. Аз се бъгнах в дупка. О, не! Помощ! Помощ! Мога ли да се измъкна тази дупка? Я да видим. Добре, измъкнах се. Ох, в какви приключения се вкарах само. Е, тук вече срещахме проблем. Няма как да мина, понеже входа е барикадиран от тия храсти. Така. Тук обаче може да направим нещо друго. Я да ме там. Ще успея ли да стигна? Уи, да. Тук все още има само стаята с червения ключ и нищо друго. Така. Да се огледам. Къде точно се намира това на мен, което ми трябва? Така като гледам, да, то е на другата страна. Там горе трябва да има едно. Ай, аз съм много зле! Знаете ли? Се върнах, за да взема грамофона, обаче ще си оставя ключа, за да имам едно свободно място, за да мога да взема съответно отгоре нещата. Така. Отивам нагоре. Мога да използвам този път. И да, ще го използвам за по-лесно. О-оу. Няма да го използвам. Рязко се отказах. И малко закъснях. Така. Поръж има хора, които се оплакват, че не обичат да играят, когато е нощ. Хвани ме. Хвани ме. Айде. Така, готови сме. Управихме го това вече ден. Така. Сега се качим отново. Не. Тук вече не ми хареса това. Изобщо не разбрах тук къде ми свипа. Добре, все тази, сега ще го направим. Надявам се. Лейке. Чупи. Ей, къде отиде на майната си? Замина. Така. Едното чучело, по-скоро манекен и... и едната торта. Така. Уху! Бум. И... не, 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 не! Добре. Проблем е, че сега без това пък... ау! Красота! Красота! Оплескахме всичко. Добре, че има чадър. Добре, че имахме чадър. Така. Чай сам. Ако ме стига спипа, ако не отивам... добре. Отивам на тъмно, съжалявам много. Просто... нямам време за губене. Изчупай не, изчупено. Стой са. Добре. Този път не изхвърча. Уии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 иii. Отиваме нагоре. И ето тук, хора, се намира... бум. Чеца. Тръскачи отгоре обаче. Да. Еее, ще успея ли да се кача? Не. Ми, малко ме прегази. Така. Ау. Ау. Уау. Помощ! Това ме хвана. Добре, скараме. Стой са. Стой, не тръгвай. Добре. Доста оплесках нещата за момент. Първо се чуда обаче какво да правя. Леле, то го сгазих. Опа, лошо. Съседа ми е в... лакчето. Така. Сега искам да махнете, като минава. Ето така, така. Идвай, покажи се. О, се зарегонява.
Може би е слязал по стълбите. Никаква идея. Добре. Ето го влакчето. Добре, хванах се. Също мисля, че все още е във влака. Нямам идея. Но, така. Какво? Как? Как ме взе? Влак? Аре стига бе, как ме взе? Стига бе! Играта мами! Това не е честно. Кажете ми как за Бога ме взе отгоре? Шивания влак! Това заболя. Не! Не! Трябва да умра. Не умрях. Дори не умрях. Играта ме телепортира, което не ми харесва. Така. Искам съседа да ме спипа. Защото това е сериозна ебавка с мен. Така. И сега не виждам нищо. Ева. Добре, тук няма ли как да умра? Не? Добре. Защо когато искам да ме спипват, не ме спипват? Интересно разминаване. Към. Е много яко. Е много яко. Няма ли да изгре слънцето най-накрая? Къде си бе съседе? Има камера вътре, вау. Ева. Защо по стените простотики са сложени на такива тъпи места, не мога да разберам. И само не знам дали да не хвърля чучелото отгоре. Така че да мога да взема и тортата направо, но не знам дали няма да го хвърля на майната си така. Добре, ще видим. Ей, чайте, че идва. Изгубихме доста ценно време в глупости, но играта, както винаги, ме обича. В много големи кавички. И затова сега се налага. О! Станах про вече в това. Усещате ли? Така. Добре, те все още са мънички. И. Сега е време да отидем нагоре. Нагоре, нагоре! Ето така. И още нагоре. И тук може да видите сами последното чучело, което взимам. Или, както казах, не чучело, а там, какво се нарича? Това манекенче. Така. Сега. Другият проблем. Чайца. Така. Там долу има едно нещо, което реално не знам дали ме интересува. Добре, интересува или не, аз паднах. Да видим какво имаме тук. Ми имаме нищо. Там не знам какво се крие. Чакайте сега. Не мога да се ориентирам. Коя страна на... Нига, стой са малко. Добре, все тая, скачам. Та къща ще ме задържи ли? Покривай. Ами не много. Добре, няма значение, качих се тук. Ой, махи се. Махи се. Така,
ще трябва още веднъж да се кача на... Опа, стойте. Още веднъж да се кача на влакчето и да се кача отгоре, за да мога да вляза ето там. Трябва да се кача на това. И... Аз реално май ще мога и под другото да се кача. Но мисля да не рискувам. Така. Така или иначе вече го научих този скок. Поне да... Съм сигурен, че ще го направя като хората. То не че е сигурно да е. Но все пак. Чай сега. И аз манекена не хвърлих бе. Ах, да са. Добре, на коя страна ми е къщата? Чайте да видим. Искам да го хвърля към къщата си. Ами. Не. Тежко умрях. Ами, да. Не знам към коя страна ми беше къщата, но аз паднах, така че ще се наложи да го оставя. Искам или не. Ще го оставя собствено ръчно. И даже обърках и стаята. Чайца. Стой. А съседа ми изчезна. Искам да направя ден, така че да виждате без проблем. Но пък тъпия съсед изчезна. Така, ето вече имаме 3 чучела. Сега остава само последното парченце торта и... We are done. Кой отвори? Ама аз не помня, съм го бутал. То не че има вече значение. Аз гордо съм към края на играта. О, спърнах се. Спънах се по много, много тъп начин. Но честно, съседа го няма. Изгубихме го. Той е бъгна някъде брутално. Бъгна някъде и мисля, че го пратихме в космоса, защото на това влакче, виждате мене как ме телепортираше. Той беше във влакчето и след влакчето изчезна. Вие как мислите? Влака го изтрати фада, защото е лош съсед. Най-лошия съсед ever. Така, дали мина това? Да, минало е. Ето го. Ей, къде ме хвърли на майната си? Е, нямам думи. Този път хванах кълъч. Не стана както исках. Пу. Абе, аз ви казах, ще разгадая тъпата мистерия и ще го направя. Няма да се предам. Ай! Пак почват нещата, които знам как да ме ядосат. Някакви такива минимални простоти ми изкарват извън нерви. О, хайде да, човек, моля ти се. Добре, браво. Бурни аплодисменти. Така. Ето го влака. Той идва. Абе, знаеш какво, бе? Ще шибам и влака, няма да чакам. И трябваше да изчакам. Аз съм грешник. Ето го съседа. Добре, хвани ме, не съм грешник. Не съм грешник, хвани ме. Йес! Дене. Така. Ние виждаме. Чакай малко, бабе. Стой там. Стой там. Хууу! Отруях си живота с това черно-бяло виждане. Чай сега, какво да хвърля? Ей, топа съм го хванал. Не! Затова винаги трябва да имате нещо под ръка. Но, чайте, ще си задържа грамофона все пак. Ако не се получи онова, дето искам. Абе, сера ли видях или нещо тук ми се привидя? Сета, бум! Никой не ги пипа, окей. Чувам някакъв странен звук. Вече 13 минути от тая част, понеже този клип малко така се получи да бъде нарязан. И то поради
много причини. Нямаш как просто да го направя един цял. За жалост и различните моменти малко ги изгубих. Забравих какво правих преди това. В самото начало, но все пак ще го видя, когато го обработвам. Ах, тука мине ли бе? О! Стига бе! Их, че си лошо влакче! Как ме бутна точно в този момент бе, човек? Добре да не си човек, ама... Ех, сега няма да можеш да ме такош, нали? Ела ми едно в едно. Право ще те ям. Ейде. Тая игра трябва много търпение. Иначе, ако сте като мен, не че сега не проявявам търпение, но в повечето случаи не проявявам. Гри как ме... Не знам какво да кажа просто. Абе той е чините ли си мие, бе? Когато сте пълен некадърник и не мога да направите най-лесното нещо, всъщност то не е най-лесното де, но... все пак. Толкова време съм играл тази игра. Знам, че това го правя отскоро, ама... Дайте да пробваме по другия път. Не. Твърде ниско е. Ей, ама то са го изадзидали. Ей, факт. Добре. Добре, че забелязах, защото щях само на празно да се опитам и да се разплёкам като доматче. Бум. Ето така. Ами, значи схемата е като преди. Качваме се горе, скачаме, взимаме последната тортичка и минаваме проклетият пъзел. Който не знае, просто мога да се върне в старите епизоди, за да види откъде съм взел предното чучело. Често казано и аз забравях откъде съм го взел. Тия скоро май няма да поникнат. Както гледам в веки веков. Изчезвайте! Стига толкова. Достатъчно ви размазах. Така. 3, 2, 1, go! О! Уцелих го! Алелуя! Алелуя! Последното паче е торта. Ай, тук има нещо, което не го разбирам. Така. Уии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 иii Търдам. Баум. Сезам. Какво не е Фредца? Та не са плачи парчето па. Ма нещо не ми се вярва. Че са? Какво? Като тортичка ли трябва да го нареда? Да не ми липсва чучело? Мисля, че трябва да са три. Не трябва ли да са три? Добре, аз сега ще съм всеки в чиниката по-отделно. Едно за вас, едно за... Ето. Няма пет човек. Четири сме. Вие и аз. Но това не се отваря. Добре, мен вече ме няма. Имаме. Така. Я да ви доближа малко по. Нямаме! То всяко гледа на различна страна. Чакай, защо? Защо като го завъртя гледа на... Защо гледаш към мен, брат? Какъв ти е проблема? Така.
клини на там. Какво е този пипа край? Стой, стой, падна. Не знам. Трябва ми някакъв хелп. Тия неща не работят. Загадката не работи. То сме видя, не знам аз как. Та. Това ще бъде всичко от това видео. Все пак аз ви показах откъде мога да ги вземете. Това, че при мен нещо не се получи или нещо обърках, или аз изобщо даже не знам как трябва да го направя. Поне така си мисля, че трябва да са тия чучелата, защото никъде не видях да пише, че има друго. Или съм чел нещо грешно или старо. Няма значение. Това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боричи, как те. Бабай!